пътуване назад във времето, но не като в музей. От 22 юни това ще бъде възможно чрез историческия парк във Варна, който ще бъде изграден на 130 декара. Целта му е да привлече повече чуждестранни туристи. Това заяви инициаторът на проекта Ивелин Михайлов за телевизия Искра. Първо е насочен към българите, да може един българин да почувства гордост от своя произход. Но това е един проект, който е уникален, единствен по рода си и при правилна експлоатация много чужденци ще дойдат да го посетят. Съответно, те ще си оставят парите в България и не само ние ще купуваме немски, японски или американски автомобили, а един момент ще стане така, че и те ще идват, ще потребяват наш продукт или услуга и ще оставят пари в България, които да задвижат българската икономика. Историческият парк ще бъде възможност за индивидуални, семейни и групови забавления. Над 10 000 души се очаква да посетят откриването. В исторически парк ще можем да видим нашия живот отстрани. Какво са правили нашите предци, кои са правили правилно и грешно и така ще можем да видим кое и ние в момента правим правилно и грешно. Благодарение на исторически парк много хора ще могат да намерят загубената посока, загубената вяра и загубения дух. Организаторите работят с над 12 държави с цел да се привлекат повече посетители. Постепенно се свързваме с туроператори, с активни хора, които искат да печелят от туризъм и започваме да организираме туристическите потоци, които да идват в исторически парк, като те са от Япония и Китай до Америка. Паркът ще бъде открит с грандиозен концерт на 33 км от Варна до село Неофит Рилски в деня на лятното слънцестоене 22 юни.